Здравейте отново. Сега ще ви покажа как да построите нещо като мазе на старата къща, само да я намеря. Понеже мазето е нещо трудно за строене, понеже самата облицовка трудно за слагане. Значи, ето една стара моя къща, ще ви покажа нещо по-удобна. Първо влизате в къщата, най-вече, и за да направите мазето, ви трябват стълби, естествено. Гледате си надолу, правите по едно надолу, слагате си някаква порча. Така. После, естествено, смисъл, тази къща не е завършена, защото няма пот. Взимате си всичко сменяте в дърво, мазето да е завършено. Така. За облицовка най-лесно се прави, когато директно дълбаете в самата стена и допълвате. Ето по този начин. Да направим така. Казвам отново, дълбаете самата стена и допълвате с... Най-лесно е, че можете и в началото да издълбаете, но просто самата облицовка ще ви стори много тясно и няма се откажете да направите мазето. Нали? Слагате и долу облицовка. Да. И това не е мазе, това е само стълбището към мазето, естествено. Не най-бързия начин, но вие все пак вече сте в къщата и няма от какво са боите ли в чудовища. Слагате си някакво торча. Сега да направим. В принцип в Creative Mode няма пиене с самите чудовища. Вече в принцип няма такова се представяте, но ако играете Survival, може да се представяте. С това винаги трябва да имате къща. Ширято с подве на всяка страна, по този начин. Както виждате, те вече са еднакво. Значи правите това сега. Може, значи взете три купчета сушена. Значи самото облицовка, пак ви казвам, най-лесно се прави по този начин. Слагате, пореждате купчета, така, внимателно, да не грешите, защото ако го сгрешите, се бавите. В случая правим цялата работа за време. Може само да кажа да харесате, ако гледате епизодите. Трябва да си построим къща за една минута. Защото винаги е нужен един лайк. Така, тук тавана се прави пак по същия начин. Правите така. Има доста още работа, защото мазето не е готово. И все пак трябва да складирате вътре. Въпреки че в Creative не се складира, но това няма значение, защото пак казвам, може да се играе и в Survival Mode.
естествено трябва по-да го направим. По-да е по-лесен, значи най-лесно да сте в самия под. Мисъл, сте отдолу него, не е нужно да летите или нещо такова. Правите така, също отдолу ще кажа какво, но то е само най-често за... Мисля, ако за първи път играете Майнкрафт, няма да ви е лесно да направите това, но иначе в креатива си взимате стълбички и си правите така, най-удобно е, доста малко различно, малко по-различно дърво избрах, но няма значение. За 100 пъти по-удобно е с стълби, защото директно е слизането. Слагате с някакво торча. Няма смисъл повече от 3-4, само най-много да правите памет на компютъра ви. 4 ще сложа, все пак. Така, взимате си съндъци и си правите. Значи, и слагате съндъците, където пожелаете. Не е удобно да са до вратата, защото защо казах добре, защото ето вижте колко удобно става. И също така, и така може също. То не може. Може, значи, само да кажем, извинете ме. Така, може да правите по няколко етажа съндъци, да кажем така. Може нещо, което да се сложи там факт. Ако сте сложили. Значи цялото мазе може да бъде в съндъци. Нищо не ми пречи. Така правите. Само така ще махна фактата. Правите така. И слагате още някой съндък. Значи, тук не може. Добре, перфектно. Да кажем, може да отваряте вече всеки съндък, нали? И може да слагате вътре ваши неща. С неудобни, да кажем, ако имате повече място и нямате тези съндъци горните, да сложите табелка. За да можете да знаете какво има в самите съндъци. Така да кажем. Пишете, да кажем, диаманти. Давате си дам. И вече знаете, че в този съндък примерно има диаманти. Това може да се случи тук. Каквото и да напишете. И няма значение. Така може да си пишете, за да знаете какво е в съндъците. Добре, мерси, че бяхте с нас.